Над Черноморието ще бъде предимно облачно. По-късно през деня на места ще превали слаб дъжд. Ще духа слаб вятър от изток-юго-изток. Максималните температури на въздуха ще бъдат между 13 и 15 градуса. Температурата на морската вода между 16 и 17. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В четвъртък времето ще остане предимно облачно и на места ще превали. Ще духа слаб до умерен североизточен вятър. Температурите ще бъдат в интервал от 8 до 12 градуса. Температурата на морската вода ще бъде между 16 и 17. Вълнението на морето 2-3 бала.